Какво е финансов лизинг и какви са предимствата му? Финансовият лизинг е идеален за физически и юридически лица, които искат да станат собственици на автомобила след изплащането му. Разходите за вноски и такси са ясни предварително, а в определени случаи можеш да получиш данъчен кредит, ако това не противоречи на закона. При финансовия лизинг получаваш фактура за цялата стойност на автомобила, като изплащаш сумата на вноски, често за по-дълъг период в сравнение с оперативния лизинг. Ако нямаш фирма, по-добре е да сключиш вариант с остатъчна стойност. Той ти дава гъвкавост, можеш да станеш собственик или да прехвърлиш правото на друг в края на договора. Вноските при този вариант са по-малки, а разходите – оптимизирани, защото остатъчната стойност съответства на пазарната стойност на автомобила след договора. Финансовият лизинг обикновено изисква по-висока първоначална вноска, но месечните плащания обикновено са по-ниски. За още полезна информация остани с Atara.bg.